За мен е това, което да прави този отбор от състезатели, които сигурно никой не е виждал, не е виждал на терена, реално. За мен е нито е геройство, но е нещо, което по обективни причини това е лицето на волейболния мъжки отбор на Левски. А какво го отдавам? Отдавам го самия факт, че правиме над 16 точки. Говори, че този, в тези момчета потенциал има за развитие. Това, че определено и според мен далече сме от визията, да имаме визия на един истински отбор, това е въпрос на време и на работа. Само, че искам да кажа, че от тези състезатели няма един професионалист, т.е. с професионален договор, те са аматьори. Някой има зад гърба си не е повече от 3 до 4 тренировки, не го казвам да се оправдавам. Това са обстоятелствата. Можеше като резултат да постигнем и повече. За мен спечелването на един гейм ще да бъде на този етап максимума, който тези момчета могат. Какво е важно за тези млади играчи да научат през този сезон? Условия, да им се създадат условия. И за мен самото име Левски смятам, че е достатъчен дразнител, достатъчно привлекателно, за да създавайки условия отбора да расте, да привличаме и нови състезатели, да привличаме и публика. Онова, което ни носи волейбола като удоволствие, че носиме екипа на Левски, да бъде, да кореспондира и с едно високо ниво. Ви питам за публиката днес, така дойдоха няколко стотин човека, доволни ли сте от подкрепата? Задължително. Аз в тази зала са били на времето, преди да не казвам колко години, последните мачове, които съм играл тук и като създател, и като треньор, и залата беше пълна с волейболна публика. Надявам се, че ще бъда треньор на Левски, когато залата отново ще бъде пълна. Така че на тези хора, които дойдат освен сърца левскарски, се надявам да имат в себе си надеждата и търпението този отбор с тяхна помощ да бъде изграден. Вие сте един от треньорите на Владо Николов в неговия път, в неговото развитие. Да. Виждате ли някой с подобен потенциал да се доближава до неговата класа? Така? Вижте, Владо е уникален. Нека той да бъде пример. Човек, който и в момента той присъства, искам да му благодаря, той присъства в отбора ни, затова защото за да го има този отбор, за да поема и аз функциите на треньор, това се дължи единствено на Владо. Смисъл, че това е ангажимент мой към него персонален, а колкото до това, дали виждам, сега един Владо няма да донесе слънцето, което ще отгреят нас отбор. Нас ни трябва отбор. Пък дай Боже да създадем условия такива, както на времето, 93-та година, доколкото си спомням, беше първият матч. Така че един или двама или трима последователи като Владо да растат и да намерят своето место в големия волейбол.